Не е страшна гарата, когато пристигне влак на нейният перон и посрещне го мълчанието тясно, като призрак стар в бахлив балтон. Не е страшна гарата тогава, когато не пристига влак мечтан и непогалената чакаща го врява и умрук присвие в джоб съдран. Тогава е страшна, тогава, когато по релсите изтръпнали от студ, два влака разминават се познато и за всеки другият остава чужд. Когато през прозорците надничат жадни погледи в неподправен блян, по сърца си толкова приличат, а в купето всеки продължава сам. Тогава гарата след тях осъмва жива, като с очи отворени неопят мъртвец. Пристигащите влакове не чува, не вижда място, коловоз и ред, и даже всички влакове да дойдат и всеки пътник да намери посрещач. Два влака в нея вечно ще се блъскат, разминали се някъде по здрач.